Уважаеми зрители, разговаряме с старши треньора на футболен клуб Добруджа, Диян Божулов. Започнахте успешно сезона в последния кръг и в дербито с Септември Тервел спечелихте с 3 на 0. Предполагам, амбицията обаче е завръщане в Б-група. Да, на всички е ясно, че първото място най-много ще приляга на Добруджа в тая група. Ще говорим до последно с цел. Аз и футболист и ръководство мисля, че ще дадем всичко от себе си, да се върнем в професионалния футбол. Селекцията беше изцяло направена от теб. Предполагам, взехте най-доброто за нивото, което се намираме в тази група. И най-доброто и за възможности, които имаме. Мисля, че това са момчета, на които ще разчитам основно. И най-много взимат да привлечем един... Или където видим, че имаме нужда от попълнение. Ако нямаме, продължаваме с тия момчета. Ако имаме нужда, нека да подсилим нещата. Ще привлечем нови футболисти, но основната група е тази. Какво видя до този момент, въпреки че са малко мачовете, къде още има да се усъвършенства нашия тим? Има доста работа още в отбора. Не са и един и двама, и два проблемите, които имаме да решаваме. Но мисля, че в офанзивната част трябва да работим повече, тъй като с огромна лекота пропускаме положения, които за футболисти на Добруджа не ни прелягат. Там е основно, където мисля, че в фаза защита малко сме по-добре, но и там има още какво да се желая. Общо взето 5-6, има 7-8 нови футболисти и не могат да се решат проблемите за един месец да станем, нали, такъв отбор, който аз искам да виждам. Така че предстоят и с течение на мачовете се доизгражда отбора. Знаете, футбол е процес. Няма как да стане само с тренировки. Трябват и мачове, трябват и футболисти сами помежду се да се изчистят позициите и така. Гостуваме на Нови пазар. Предполагам, ще бъдете още по-внимателни, за да не се повтори матча в Кубрат. Да, ще подходим изключително сериозно към този матч. Наблюдавах отбора на Нови пазар. Сега матчем с Спартак във Варна. Мисля, че състоеностен тим за нашата група. С опитни футболисти, добре сложени, високи, мощни момчета. Предвид и теренните условия там, мисля, че ще е сериозен матч за нас. Но ние отиваме да победим, мисля, че се справим с Нови пазар. Ако искаме да влизаме целта първо място, каквито и мачове, каквито и терен, трябва да ги преодоляем, да се адаптираме. Съжаление, казах и предния път, че в тая група сме. Няма как да искаме нещо по-добро, трябва да минем през тия мачове. И тези лоши терени при гостуването. Да, лоши терени. Да, това най-много ни пречи. Както и мача с Кубрат. Не мога да не те попитам за промените в ръководството. Няколко стойностни бизнесмени, но безспорно името Милен Петков говори най-много на нашите фенове. С какво той и другите могат да допренесат? Защото сега да говорим за няколко месеца и влизането в Б-група е почти сигурно, но ти знаеш много добре, че трябва да поставим традиции да се задържим по-дълго време в професионалния футбол. Милен Петков те първа навлиза в материята. Мисля, че има силите да промени, нали, структурата, начина на работа в клуба. Въпросът е, че трябва да му се помага от всички. И финансово, и ние като футболисти и треньори с резултати. Така че съвместната ни работа за напред ще зависи, нали, от колектива. Не може да зависи само от Милен Петков, само от мен или само от футболистите. Или като цяло ръководството, нали, управителния съвет, всички трябва да помагат. Няма как да стане един човек или двама да изградят и да променят изцяло клуба, защото виждате в какво състояние. Върнат е доста години назад. Много промени трябват. Ако почна да ги изреждам, ако почна от стадиона, в което е в окаяно състояние за мен, нали, няма средства си още за него. Трябва да се влезе в професионалния футбол, за да се мисли по този повод. Оттам нататък селекция, подобаваща на Добруджа. Не говоря, нали, изцяло нов отбор, но имена, които да подхождат и да помогнат Добруджа да се задържи във времето в професионалния футбол, на първо време в Б-група. Такива не са възможностите за сега. Мисля, че нивото Б-група преляга на отбора. Ако
Милен Петков, нали, има нещо в предвид или намери инвеститор, който да инвестира в клуба, мога да говорим за нещо повече. Но реалната цел на Добруджа е, нали, да влезе в Б група и да задържим там. Да бъдем един стойностен отбор. Ти си амбициозен човек, не се така замисли от А група да се върнеш в В група, но изсидването на Милен Петков, като че ли вие сте решили да поставите началото на старата Добруджа, когато ти играеш и стадиона беше пълен. Предполагам, това е твоята цел, да върнем хората на стадиона. Ми да, ще бъда щастлив, ако идват повече хора да наподкрепят, да помагат и, нали, с присъствието си на момчетата, да дигнем духа малко, защото е позагубен доброжанския дух. Да, наистина ще се радвам, ако един ден биде отново стадион Дружба пълен и футболистите да радват хората с добра игра. Това, разбира се, е много важно. Като един така тест може да бъде едно ваше участие в Купата на България. Колкото стигнете по-напред, може да дойде някой по-силен отбор и това да стане факт още сега. Имате ли амбиции в турнира за Купата? Ами не, в турнира за Купата на България няма да участваме. Моето желание беше такова. Защото да, примерно, паднахме се, ако бяхме заявили участие с отбора на Бероя. Да поемем отбора на Бероя, да го посрещнем тук, разходите са на ниво А група. Да. Мога да ви кажа в цифри, матча ще да ни струва дори да набият 5000 лева, нали? Които за нашите възможности в момента са излишни разходи. По-добре, а нямаме и отбор да се надиграем с Бероя, така че само да дойдем да ги покажем на нашата публика тук и да изхарчим пари, които за нас мисля, че е безмислено в момента. Нито сме конкурентни на тия отбори в А група. Просто така прецених, че е безмислено. Ръководството съгласи с мен, за което им благодаря. И ще участваме в аматьорската, купата за аматьорската лига, което мисля, че е пак добре за нашия отбор. И на този етап сме в В група и мисля, че там е по-добре да участваме. Последен въпрос. След няколко години силно участие на Лудогорец, нашия шампионат с титлите в Европа, сега как би коментирал тези звездни селекции, които дойдоха така изведнъж много на хората в Левски и ЦСКА? Това ще вдигне ли нивото на българския футбол, като знам, че ти пък винаги си бил радетел повече юноши и повече местни футболисти да играят, а по този начин се обезсмислят преминаването от школите в мъжкия отбор? Ами всичко зависи от треньорите на отборите, от менажерите. Мисля, че в такива топ отбори като Левски и ЦСКА го напрежението е огромно. И когато отбора ни потръгне и няма необходимите резултати, една почва да се прави една селекция, няма търпение в българския футбол. Примерно Левски няма как да загуби 2-3 мача подред и да се чакат юноши да израстват. Публиката е нетърпелива и на двата отбора знаем колко имат милиони привърженици в България. И се стига до това да се правят селекции на 3 месеца, да идват по 3-4 нови футболисти, да се освобождават и по този начин отборите тъпчат на едно място за мен и нямат израстване. Като отбор, говоря. Да. И да са конкурентни на Лудогорец, които мисля, че са модел в българския футбол. Край на нашия разговор, какво би пожелал на нашите съграждани, фенове? Пожелаем да са здрави, да подкрепят любимия отбор, да не бъдат много критични на този етап и заедно да върнем отбора в професионалния футбол. И то с пълни трибуни. С пълни трибуни, да, пожелавам. Благодаря ти за този разговор и до нови срещи и успех в първенството и в живота. Благодаря ви. На вас успех. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана.
ПСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.